Това е две турбини, бе. Да. Не, не, няма турбо. Това е атмосферен мотор. Къде ти мисля? Мисля, какво е? Няма турбо. Къде ти мисля? Атмосферен мотор, на Формула 1 е. Минал седмица Хамилтон, нали го спираха с предишен скорост? Кой? Хамилтон. Така ли? Не знам. Преди състезанието в Мелбърн, е си след това го спираха. Ти кой е? Добре, ме. Юко, я го запали малко, бе. Чакай така, чакай, дръпам отваря, дръпам. След това го спираха Мелбърн, преди състезанието в Мелбърн. Качил се нашата мъче на това и там пани в града, почнава да го кажа. Малко викаш да ги гледам, малко! Пони тя, какво? Пони, лак! Пони, лак! Да, айде качи се. Тука, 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 пани, пани се с да. Едно време татко взива така ли беше? А не, то само. Ама колите изглеждаме, че си на 100 по 500 двигател. Тотално изглеждаме. 400 и кусур коня. 80. Благодаря. Значи най-интересно, знаеш кой? Че е по-нервен от 6-5. По-динамичен двигател. А, макар че 6-5. Два турбо компресора. 6-5 е типо. А това няма турбо. Абе, какво са чувачи? Ами ти къде чувам?